И какво става, хора? Днес ще играя Майнкрафт в сървъра Skycraft. Малко една грешка тук направих. Записах клипа, а после го спрях, защото съм много тъп. Исках да натисна F5, ма натиснах F12. Та, линк в описанието, сървъра Skycraft. Аха. Така. Та, сега ми лагва толкова много, но пак ще играя. Окей, влизаме. Би трябва да ме заради по-бързо, мисля. Късти, бе. Не можах да го оцеля ли, бе? Не можах ли, бе? Пак. Та не съм снимал доста време, защото не ми се снимаше. Много тъпо ми изглеждаше, че трябва да снимам. Така, ама да... Абе, толкова ли съм зле с лъка, бе? Играта беше спряна. И какво? Да, сети си. О, кой пусна полшанка? Аре, бе! А така. Защо се изкачите, бе, тъпаци? Какво прави тази нещо? Сега биваше я падна и не знам направо. Ретард във всичко. Спри да правиш блокове нагоре. Така никой не знае какво да правим вече. Даже не знам. О, та не се мърда. Таз не се мърда. Лата. Ами, хак. Ай, чао. Ай, чао. Ай, чао. Ух! Умри, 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 умри. Вау! Толкова ми лагва. Че направо да не знаете. Ей! Окей. Иначе съм много добър в PvP. Да? Къде си? Така. Така. Бой! Бой! Не мога един срещу стотима. И да, скинът ми е ужасен. И защо съм с каска? Аз искам повече броня. Повече броня. Значи не знам какво трябва, как ще победим. Значи някой трябва да се щупи. Ой, колкото. Опа. Сега сменя. Толкова ли ми бъгва, бе? 5 часа един. И гледай един чест 5 часа отварям. Не знам, но толкова ми... Вау! Как ми лагва? Аз тям да чупа, бе. А ти ли, бе? Не е честно, бе, на мен ми лагва, на вас не. Ара, бе, един чест. Боже, миле. Ще се играе. Тя ще ми лага, не, някой ще ме убие. Аз в PvP съм най-добре, бе, само да спре да ми лагва. Кой ще по пътя, бе? Кой го направи? Fuck you, motherfucker! Fuck you! Стой, ме намира! Какво съм ти направил? Така нагоре. Тук нагоре няма да ме фанете. Дори няма да ме погледнете, че съм жив. И те нас ще отива да чупат това така. Аз ще правя отгоре като някакъв ретард. Път. Защо ме връща? колкото
Колкото и да ме целите, аз съм тук. Ще ви го щупа. Чупи! И ме изкарат. Не бе. Не бе. Колко време? 5 минути. Защо съм сам? Аде. Окей, аз правя път. Само аз ли го видях, че то летеше? Дронга! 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 Аре по-бързо да е, 3 секунди и те 3 секунди минава цялото време и то не пребиват направо. Кой аз щупил пътя? Айде! Шут! Атака! Трябват ни честовете! То път тук няма блокове. Това боли. Нашите, пазете! Спарта! Fuck you, Spark. Спарки. Аре бе. Трябва да направим една стена. Една стена и всичко побеждава. Кой го щупи този път, бе? Погледни ги, бе. Нашата толкова тъп. Уау! На 2 удара. Окей, приемам го, на 2 удара побеждават всичко. Вие побеждавате, аз не мога. Да, великият джамп. Той е невидим, ето. Откъде целят? Къде са те, хакери? Какво правят, бе? Какво това, бе? Хора, какво е това? Аз се сетих. Едно дропърче за стрели ще им направя. Дропърче за стрелички. Или стрелички ще им надропаме тук. Discharge drop. Чакай малко, дроп сар наша въпрос. Не нагоре, бе. Неща нагоре. Мама мия. Да, първо заградете. Спарта, мама мия. Нашия нали прави стена, бе, как ма целят? Пазете ми. Не, бе. Лагът отива много по-зле направо. Ядене. Културист. Това, така, сега. Кой го направи това? Аз не знам, така. Значи, стрелина наслагахте ли? Трябва да не стрели.